Излизайте! Излизайте да ни влизам! Няма какво да преговарям, аз направо влизам с бронекетата, ги стрелям, ще ги направя като пломбирани капачки за буркани за фидео. Чакай, Да че дойде. става бро. Да ми отрепи мъртви. Даде. Попе, давай, продължай, попе. Какво да продължавам? Давай, кажи. Отрепки, излизайте! Излизайте да ни влизам! Благодаря, че ме казах, че сте преговаряли с обирджиите. Няма какво да преговарям, аз направо влизам с бронекетата, ги стрелям, ще ги направя като пломбирани капачки за буркани за фидео. Излизайте! Влизам! Влизам и почвам! Не ме интересува заложници! Напротив ти казвам! Ще го направя да имате странното чувство. Те виждам, ме не гледам. Ще го направя много странни. Къде си? Кажи, бе, старши. Слушай! Къде си? Това е важното. Аз не те виждам. Но аз те виждам. Слушай сега какво ще ти кажа. Виждаш ли го това в ръцете ми? Ще го сложа отдолу на хеликоптера с корда. За спусъка и ще го залепа. Не ме интересува, ще го направя като бронирани капачки. Пломбирани. Добре, старши. За буркани в идея. Внимавайте. Напротив, казвам, ще вляза и ще го направя. Тебе виждам и не гледам. Да не стане като раково ти болни да слагате и турбички отстрани. Вие да не сте си поръчали Рамбо в полицията. Това е Не. тази пушка. Сега ще видиш. Сега ще видиш. Само излез. Няма преговори. Направо влизам и въпъчвам. Пенсия ли? Че ще вземеш телк ще вземеш ти. Инвалидна количка и отстрани ще не могат да ти изкарат патроните от ръка. Абе, старши. Старши. Кажи. Абе, ти имаш ли години за това, къде го държиш в ръцете? Нямам, имам маслени пръсти. Гледай, гледай. Направо ми се хлъзга. Хлъзга ми се палеца на спусъка. Внимавай какво говориш, отрепко. Да не стане така да си разменим ролите аз за самобирджията. Обещавам да ви пратя картичка от Ще убия всички Майами. полицаи и дай заложника. What? Bro, what are you talking about, man? Обещаваш ли? Обещавам. Убиваш. Всичко правя за пари. Колко полицая сте? Няма значение. Ти колко си? Колко човека сте? Как така, бе? Аз излизам, бе. Ай, чао, бе. Аз съм си. И сега ще видиш, ще го залипвам. Слушай, началник. Гърмиш трима от полицаите и ти дам заложник. Ама искам и тебе. Аз живота си го ценя. Аз няма да те убивам, бе. Аз само ще ти изнасиля. Ами аз си достоинството си ценя. Термина ще би, ме обичам те. Обещаваш ли? Обещавам. Добре. Само ти излез. Гърмиш трима полицая, аз си дам заложника и после ще си играм на Да, гърма само че обичайно. ще дойдеш пред репилото да виж как ще ги гръмна. А пред репилото ли да ще ги гърмиш? Да. Тук по-хубаво е, по-автентично. Знаеш ли каква е разликата? Знаеш каква е приликата между мотокара и жената? Каква? Че ако ги няма и двете, трябва да разтоварваш на ръце. Ай, чао. Просто няма втори като мен. Аз съм вторичен. Как така си вторичен, бе, ти си нормално. С хеликоптера ще пълза и ще ги гоня, бе. Под мъстовите, под тунелите ще им кажа, ще им правя пит маневри. Гледай сега какво става. Аз ако не им направя с хеликоптера пит маневра, днес се казвам Георги Чомпов. Попе, това направиш ще го обещам, напускам полицията и те правя шеф. Да, бе, Ефтен, да стане всичко бащиния. Аз ако аз съм шеф на полицията, ще ги облека в военни униформи. Ще ядем шкембета всеки ден. Само с пушки ще ходят. И с зилови. Ще ги гоня. Слушай, един го гоних с зила, направо му разказах играта в Невич. Като го блъснах и го пратих на 100 метра. Стана като консерва, домати. Не мога да дишам, човек. Да, радонките му излезаха от ауспуха на колата. Вече не мога, брат, не мога. Колко време ще ги чакаме? Нямам време за тях. Спокойно. Ще ограбват ли те? Не могат ли да ограбват една галерия? Да ги научи ли как? О, пак влизаме, давай, попе. Айде бе, аматьори. Да, аз да ограбвам с вас. Няма да ме чакам 10 години. Не мисля, че това оръжие, че ако вляза, ще вляза с бронята на Хил. Дърпио, махай се от тук, дърпио. Слушай, вие ако бахте така една жена, тя не знам кога ще свърши. Сигурно на 80, като стане. Спирате през 30 секунди, ще обереме. Айде, давай, живо. Времето е пари при мен.
Аз не знам кой ще вземете от тук и ще изкарате, ама аз пари трябва да правя. Ето, Какво ми ходиш? Какво ми ходиш като някой мравка с дископатия, бе? Айди, Да, по-бързо. окей. Ето тук има картини, ама. Как така, бе? О, попе, не мога. Айде, хомиче, вече сте на малина попа. То с адвокат за коми е. Фърляйте го там между картините. Попета си къса, чукате. Коя? Е, Много я кървала главата, ще ми отцапа дедовия. Аз само с малиново и ягодово сладко си мъжа, дедовия. Без кръв. а Кажи. днеска говорих с Цветана и ми вика. Стана Манева? Чакай. Не, бе, за някакви проститутки да ми разправяш. И какво? Абе, слушай, бе, аз нощи отидох. И отиваме с едно приятелче. И за една обява. И викаме, група предлагаш ли? Не предлагам. Викам, ще иба майката, викам, не си викам, значи, викам двоен чушкопек. Вика, не, единичка съм. Викам, хубаво, добре, на паузи сме. И отиваме, тя излязла, че каработушка. Викам, аз няма да отмъстявам с теб за България, трябва да е по-хубаво. Отивахме на един стриптиз бар, 10 лева колата, после 50 лева танц. Викам, аз ще еба или ще гледам. Аз ако искам да гледам, ще пусна порно вкъщи. И викам, давай по същество. И биеме се като куче, давай, 150 лева. Викам, хубаво, добре. Влязохме вътре в кабинката, тръгна. Викам, минет, няма ли ми правиш 50 лева? Викам, найти още 50 лева. Тя го лапа малко. Аз после дай назад, викам, пак го лапе. Не, викам, мирише ми. Аз викам, да не е от моя хуй, ма. Викам, от твоята путка, викам, да беше пръскала с син камък. Абе, попе ти нереален. И накрая наебах я, излязох, той на бара собственика. Аз вземем, че собственика аз го познавам. Вика, какво правиш тук? Ми викам, нищо. Викам, чепкам водната костенурка и броя стотинки. Попе не мога с тебе. Аре бе, аз няма да ги чакам. Сега можеш да изкараме няколко пари, бе. Трябваше да продаваме малко наркотици на бабите и на дядовците да са щастливи, бе. Ко ще правя тук? Да ги чакам, да ги гоня. Така. Обещавам с ръка на сърцето, че ако умра, полицията остава на попа. Да, бе. Знаеш какво ще стане? Тук ще стане само с военна техника. Не, С не. силови и с картечници. Абе, попе. Няма нищо. Изкара, кара. Да. Абе, попе, ядем с шкембе. Ми нямам шкимбе. Имам само плочки. Направих плочки, знаеш ли? А бахор имаш ли? Бахор. Гащи ти е. 65 годишен бахор ялал ли си? С урис. Те са готови. Най-накрая, бе, аз щях да умра. Айде. Тръгва да тръгва. Казвай им да тръгват. На къде ще тръгват? Емануел да стане със заложник. Или момчил. Абе, оставай го да ходи пиша до болница, откъдето го взеха, бе, да не е такси. Полицията да пише такси. Момчиле, приложението. Тръгнаха към казиното. Няма да е много дълга, те се блъснаха и галерията бавно обират, какво да ти кажа. Завиха до бензиностанцията. Продължиха към бензиностанцията. Продължават надолу, към стария градски затвор, който беше от дясно. Скачат на магистралата. Карат на срещното. Качват се на разклона. От тук отиват към казиното. Обаче няма да ми се измъкнат. До казиното сме. Намалят, скачат на магистралата. Продължават на срещното, едната патрулка се обърна. Не знам кое е. Обърнаха пък. И бах мамата. Не мога да видя от този финяр отпреди. Виж си, аз съм назад. Някой да комуникира, къде се намирате? Продължаваме напред посока да читам. Той е логично, че напреди, ама. Въртат, внимавайте, може да има втора кола. Завъртяха се. Аз имам да говоря сега. Тръгват към
къде тръгват и те не знаят, карат на срещното, дават спирачка, влизат нагоре по планината, при кравите, при байки Милчо, изляваха на черния път. Тук му ще ви направят куркапан. Ще го разиграят тук между кравите, предполагам. Да, както ви очаквах. Продължават напред към посока сцената на Балкан Сити. Така. Много са бързи, без фарови са, внимавайте на къде отивате. Пазите дистанция. Голям първичен. Магистрала. Пак на магистралата. Не им давайте много шансове, ей. Трябва да ядем хляб. Продължават напред. Минавам в наследството на всеки случай. Гледай сега какво ги правя. Мини в насрещното. Тръгнаха надолу. Къде надолу, бе? Виждам ги. Колегата е Къде след са? тях. Ами аз Къде? ви казах да ни давате много шанс, вие нет, а не. Ага, виждаме. Пред мен. Бензиностанцията сме 10-50 от тяхна страна. Ще са Басни нагоре ги отново. Басни ги на бензиностанцията. Къде са? Аз не ги виждам. Обърнаха се. Обърнаха се! Сега е моят момент, гледай какво ги правя. Къде са? Ето ги. Ето ги. Обратно, давайте пит маневри при първа възможност. Окей. Давайте напреди газ. Само газ. И Святая Богородица и Светия Дух и дадох газ. Искам и двамата да го притиснете по някакъв начин. Ще ви разиграят тук, внимавайте. Качват се нагоре пак по магистралата, карат на срещното. Минаха си в тяхната лента, продължават напред към града. Виждам ги, почти ги изгубвам. Много натиснаха напред. Само напред са, само напред. Само напред са момчета. Само напред. От тук вече не знам къде са. Предполагам, че са само напред. Знаете ли на къде отидоха? 19 не ги вижда. Спрете звуковия сигнал, сам по светлини. Зад нас. Къде зад вас, бе? Под моста ли, бе? Соката беше репел. Добре. Май бацото. Ето го при нас. Зад ванилата. Зад ванилата. Те май бацото се лъжат. Добре, хваните едното майбацо. Трябваше да запомните регистрационния номер на майбацото. Маневра успешно. Добре, давай. Другите две патрулки другата патрулка да продължи да търси. Другите две да спират това майбацо. Щом бяга така, може би са... Да, продължиха нагоре към червен гараж. Виждам ги. Давайте, момчета, само направо се. Газ! Може сега да го разиграят на строежа. Ясно. Надолу към вас. За тебе, зад едната патрулка е. Стовището е, давайте. Пит маневри, давайте газ. Оджото за позволение имат. Малите въоръжени са, ако са те. Свиват, не продължават напред, искат да го излъжат. Влизат в това. Опитаха се да влязат.
Внимавайте, сега ще се стреляме тук. Аз стоям от другата страна на строежа, ако излизат. Излизат. В средната лента. Под моста. Давай. На магистралата ли излизате? Най-вероятно да. Давайте сега, момчета, да натиснем. Знаете, може да има и второ май бацо да го излъжат. Всичко може да има. Емо, къде са? Виждаме ги. Давайте. Връщаме казино. Добре, аз съм на казино. Виждам се посока града, връщаме се обратно посоката таксита. Си попети си. Мама, не можах. Ще скачат. И няма да скачат. Ще го Скачат излъжат. пак. Няма да скачат, ще го лъжат тук отстрани. Отдолу. Ще ви правят клопка. Под моста скача на магистралата в първа лента. Качиха се, виждам ги. Посока, как да ви кажа, тунела. Продължават напред. Много са далече. Качиха се до червен гараж, тук са. Вижте ме на GPS-а къде съм. Влязоха и тук под моста. Влязоха тук под моста, предполагам, че ще се разменят. С друга кола. Ей, тук някъде. Спрете звуков, само светлине. Тук отдолу под моста са. Някъде под моста и тук отдолу под паркинга. Проверете навсякъде, запушите. Тук ги загубих. Влиза Мерцедеса. Още един Мерцедес влиза от другата страна. Добре. Някъде от тук влязоха и изчезнаха. Гледайте под мостове, спирайте само звуковия. Отгоре да се тропа. Моля? Имам над нас да се тропат коли. Виждам я. Браво, момчета! Виждаме и аз. Виждаме, качи са на магистралата посока... Пукам. Стрелят, пазите се. Ние стреляме. Добре. Продължават напред. Важното е, че ни вляха в тунела. Качват се към медиците. Продължават само напред. В колегата изгуби контрол посока... Скочиха магистралата. На магистралата, да. Продължават посока пицарията, под над пицарията сме. Да. Не мога, аз ги загубих. Карам към колегата, след колегата. Колега, виждаш ли ги къде са? Внимавайте в гангстерския квартал. Стреля ги? Един да отиде на пицарията да чака. Да. Аз съм тук на гангстерския квартал. Оглеждам. Да, спътува към пицарията. Ние влизаме в канали. Добре. Аз съм на Гекса Парада. Не на това, на квартала, тук, на вагусите. Вие бе чист. За сега тук е чисто. До полицията съм чисто е за сега. Само звука.
За да могат да не се ориентират къде сме. Последно, колега, къде ги загуби? Някъде при пицерията или са завили надясно. От пицерията или зад пицерията. Стоим към пицерията. Аз бягах така, след пицерията има да влезеш под моста. Вдясно. Аз гледам Най-логично. откритите тунели. Момент. За сега е чисто да вием бахорите. Моя човек, те смерти с мен са удобни. Малко са... Бе, Натискам леко, той вече завива. Не ми харесва такъв тип коли. Ако си купя едно май бацо, по-възможно и фани, мама. да, ама моето май боц пък спирачките им не му хващат. Прети звуковия. Ще се избягане, няма смисъл да търсим. Те се избягали вече сме извън града. Сигурност. Финтирали, аз съм сигурен. 7, 19, 10, 9 към Репил. Да се съберем към Репил, да. Ай, добре. И сега да пробва какво ги прави с хеликоптера. Направо дрифтя с хеликоптера по-мръчни. Сега е по-бе. Как свирят гумите?